Здравейте и добре дошли в канала! Днес ще ви покажа как изолирах буса. В предишното видео ви показах как изчистих буса, а днес вече е време да започне същинската конверсия. Преди да започнем, искам да изясним нещо. В това видео ще видите кадри от различни сезони, както от лятото, така и от зимата. Причината е, че между различните етапи от изолирането се захващах с различни проекти по буса, за които ще говоря на по-късен етап. И така, да започваме! Използвала съм 4 вида изолация. На пода направих дървена решетка и сложих 5 см фибран. Дървената решетка залепих с силикон за пода на буса, както и самия фибран, за да може да се изравни възможно най-много пода на буса. След като приключих с фибрана, осъзнах, че всъщност пода на буса е доста крив и сложих плоскости ОСБ, което май не беше добра идея, тъй като е доста тежко, а който се интересува от конверсии на бусове, знае, че трябва да се внимава с килограмите. За стените и тавана използвах друг подход за изолация. Първият вид изолация, който използвах на стените и тавана, е тежката изолация или битумни листи. Това е изцяло шумоизолация, която утежнява ламарините и по този начин намаля вибрациите. Самата изолация се слага изключително лесно, от едната страна е самозалепващ лист, по средата е битум, а накрая има алуминиево фолио. Използва се едно малко специално валяче, с което се притиска хубаво към ламарината. За да намаля вибрацията, освен изолации, използвах и един малък трик, който видях в YouTube. Сложих малко силикон между платната ламарина и профилите, които ги държат. Втория вид изолация, който използвах за стените и тавана, е микропореста гума. Както най-вероятно се досещате от името на материала, тя е изградена от множество взаимосвързани пори, пълни с въздух. Тя изпълнява две функции. Едната е шумоизолация, а другата е топлоизолация. Освен че поглъща звуковите вълни, микропорестата гума също така обира и вибрациите, а мъничките пори, пълни с въздух, запазват температурата в буса. След като приключих с микропорестата гума на стените, реших да прекарам всички кабели, които ще са ми необходими в буса, преди да продължа с конверсията. Четвъртия вид изолация, който използвах, е овча вълна. Вълната сложих във всички кухини на буса, както и на стените и тавана. Причините да избера овча вълна са няколко. Екологичен вариант е, чудесен топлоизолатор и дишащ материал. В началото малко се притеснявах как точно ще сложа вълната и ще остана на място, но реших и този проблем. И сега, как се слага овча вълна в буса? Вълната просто се разстила по стените и се лепи с хартиен отиксус, да може да се фиксира, докато се поставят дървените плоскости на стените и тавана. Оказа се, че овчата вълна също така е страхотен звукоизолатор и доста добре поглъща шумовете. Както виждате, когато слагах вълната, вече си беше сериозна зима и всъщност наистина усетих разликата между буса, когато не беше изолиран, и след като приключих и с финалната изолация с вълна. В момента със сигурност мога да кажа, че бусът е осезаемо по-тих и по-топъл и съм изключително доволна от изборите си на изолация. Ще оставя линк към всички материали, които съм използвала, долу в описанието на видеото, а вие може да ми напишете в коментари какво мислите за избора ми на изолация. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да видите как ще продължи конверсията на бус. Благодаря ви и до следващия път! Чао!